Здравейте на всички! Днешното видео го правя с цел да ви обясня защо се чувствам комфортно или пък не ми пречи да карам автомобил или лимузина в градски условия. Ясно е, всички говорим, че по-малкият автомобил по-лесно маневрира, може да го паркираш. Това са естествено плюсове на малкия автомобил, има си той минуси, така и разбира се, пропорционално минусите на малкия автомобил са плюсове при големия. Защо на мен ми е комфортно да карам голям автомобил лимузина? Първото, което е най-явното, понеже аз самия не съм никак малък. 192 см, 105 кг, не съм дебел, но съм и широк и всъщност искам да някакъв автомобил, който отговаря на моите габарити, когато примерно съм на булеварда, на тротуара, когато ходя. Пропорционално същото и когато съм на пътя. Да, автомобилът е голям, заема много голяма част от пътя, но нека да отбележа, че в България лентите, стандартът им е сравнително широк. Ако отидете в някои държави в Европа, стандартът им е малко по-малък, не знам какви са. Всъщност трябва да се заинтересувам. Не знам какви са им стандартите точно, но знам, че са малко по-тесни, отколкото нашите. Да не говорим в Италия. Там също карах с Mercedes S класа преди няколко години и се наших в Монца в едни тесни пътища. Така е. Там става по-неудобно и комфортът се губи. Тук при нас имаме достатъчно място. Вярно, че това е сега голям булевард. Булевард България, той е широк, има 3 ленти. Дори да е една лента, пак лентата е широка. Автомобилът, разбира се, когато е лимузина, има си доста луксозни опции, като например автоматични седалки, да ги мърдаш напред и назад. Не е всеки път да дърпаш с ръчка и да въртиш. Особено както съм с часовника в момента, като бъркам тук да въртя и винаги ми влиза ръката трудно и не мога да завъртя ролката, за да мога да си облегна седалката назад и напред, като сега. Го правя много лесно. Ето само с едно копче и връщам. Разбира се, новите автомобили, мисля, че вече си е по стандарт. Може би всички ги имат това, или ако не всички, то почти всички автомобили имат вече тази опция, но това не е много нов автомобил. Този автомобил е 2009 година. 2009 това си беше истинска екстра да имаш електрически седалки, да си ги настройваш. Друго нещо, което хората отбелязват при голям автомобил, дори и мощен, е, че е много мудна. Ами, има го и това. Има го и това, но това е въпрос на мнение. Този автомобил е 245 конски сили, 730 това, дълга база е, тежка е, предполагам, че е над 2 тона, но въпреки това тези конски сили са абсолютно достатъчни да не е мудна. Имам си настройките, спортен режим, имам и супер спортен режим. Да, когато включа на комфорт, тогава тя почва да става малко по-мудна, по-лежерна. Ускорението е по-бавно, оборотите са по-ниски, поддържа винаги по-ниски обороти. И ускорението става едно такова малко меланхолично за някой. Може би вътрешното ви усещане, емоционалното, трябва да отговаря на настройките на автомобила. Ако съм спокоен, аз винаги съм спокоен, много трудно се изнервям, въпреки че по пътищата, да, понякога се случва в София, изнервям се, но рязко мога да сменя, давам на супер спорт или на спорт, понеже супер спорт е без тракшн контрол, хубаво да има тракшн контрол. Сега леко занесе. И автомобила вече става жив. Просто почва да пърка. Разбира се, ако дигаме голяма скорост, мога да отбележим, че тъй като е над 2 тона, спирането му не е толкова добро, колкото на малките автомобили. Именно за това аз карам винаги или на нормал, или на комфорт. Но тук е трето нещо, което искам да отбележа. Ако тръгваме да караме бързо, ще се налага да караме, да спираме
агресивно, понеже не може само да караме с голяма скорост и по инерция. Трябва да караме с рязко, с голяма скорост, големи ускорения, искам да кажа, и силни спирания. Не, че трябва, но това е един вариант за каране. Аз не го предпочитам и не ви го предлагам, независимо с какъв автомобил сте. Както казах, аз предпочитам комфорт и тогава съм изключително лежерен. Всъщност даже този начин на каране ми помага да се успокоя. Много от вас знаят, имаме моменти, в които не сме много спокойни или пък нещо сме се изнервили от ежедневието ни, от работа, от дома или от каквото и да е, матчът, отбора е загубил. И всъщност карането на автомобил или мотор наистина много помага за понижаване на стреса. Представете се, качете в някой агресивен автомобил, който трябва да му сменяте предавките. Ако сте с ръчни предавки, да му сменяте някакви високи обороти, ще изгасне и трябва да кара. Така няма как да се успокоите. Самия режим на комфорт, както казах, ме успокоява. Карам бавно, ускорявам бавно и пускам по инерция. Това ми помага за економичността на автомобилата. Допринася за економичност на автомобилата. Старая се да спазвам разстояние от автомобила, който е пред мен, поради ясно безопасност. Това е едната причина, но другото е, когато виждам, че той намаля, той сега почти спря, за да може да се завие. Ако съм плътно в него, ще ми се наложи аз да спра, което значи ще ми се наложи после пак да ускоря. Разбира се, това е изключително логично, но понякога ние забравяме, когато има някой пред нас и не е много бърз, ние някакси се навираме в него, нямаме търпение, сякаш или да го принудим да кара по-бързо, или пък да намерим момент, в който да може да го изпреварим. От една страна, разбира се, това не е много безопасно, не е напразно са тези правила за разстояние между колите, но и също така запазваме икономията на горивото. Не изразходваме дисковите спирачки на клатките и има всякакви плюсове тази идея. Просто карайте бавно, нормално. Не е нужно да ускорявате максимално бързо или пък много бързо. Карате по инерция. Този автомобил има невероятна инерция, тъй като е тежък, трудно спира и когато го пусна по инерция надолу, всъщност ползвам и круз контрол. Ето самия круз контрол, аз си го ограничавам. Не съм го активирал. Чудесна работа. Не съм го активирал. Не е нужно да натискам спирачка, ползвам двигателната спирачка. Само с едно копче успявам да огранича скоростта да не е много висока при спускане надолу. Това е другия комфорт. Имам си круз контрол, въпреки че в градски условия не се използва чак толкова много, както виждате в момента го използвам. Естествено, очаквам, че от тук може да ми излезе някой, видимостта сега тук е голяма. Очаквам, че от тази страна някой може да влезе там. Наблюдавам автомобилите, не са пуснали мигач и това ме предразполага да съм малко по-спокоен, но понякога хората избягват или пропускат тази изключително скъпа опция за мигач. Това беше, което исках да ви споделя за градски условия, каране на лимузина. Не е толкова чак негативно. Разбира се, може да измъкнем да направя клип следващия път за какви са негативите. То е ясно. Когато имаш негативи, позитивите са почти сигурно обратното на тях. Но въпреки всичко може да ги изговорим в един следващ клип. Благодаря ви много. Ако сте изчакали до сега и сте гледали целият клип до сега, моля ви, абонирайте се. Имали сте търпение, значи ще ви е харесал. Моля ви, абонирайте се, натиснете иконката камбанката, за да може да ви оповестява, когато ви пусна нов клип. Днес много ми помага това, за да може да продължа да пускам нови видеа и с нови автомобили. Всичко добро!